Това е темата за достъпа до данни от СЕБРА, която тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който пък от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». СЕБРА е система за електронни бюджетни разплащания. Достъпа до данните става през сайта на Министерството на финансите, така че нека да влезем в сайта на Министерството на финансите, след което от менюто в долната част избираме открито управление. От открито управление избираме публикувана ежедневна информация за плащанията на бюджета, след което избираме конкретна дата от календара. Например, можем да видим на 10 януари какви плащания в СЕБРА е имало. И когато изберем конкретната дата, имаме възможност да изтеглим 3 файла в Excel. Първият файл, това са плащанията в СЕБРА и други плащания в Българска народна банка. Вторият файл, това са плащанията в СЕБРА и други плащания на централната администрация и второстепенните разпоредители с бюджет към Министерство на финансите. И третия файл, това са плащания в СЕБРА на Национален фонд. Например, нека да видим какво има в първия файл. Кликваме върху него и го отваряме. И това, което виждаме, са две неща. Първо, че тези данни не отговарят на нито една от трите желани структури. Т.е. това нито са статични данни, нито са динамични данни, нито са панелни данни. И в същото време това е една фиксирана таблица в Excel, която би могла да се преструктурира, така че да можем да използваме данните за някакъв анализ, но това може да стане единствено ръчно с цената на допълнителен труд. Това беше темата за достъпа до данните от СЕБРА. Благодаря за вниманието!